Доктор Симидчиев, доволен ли сте от резултатите от това, че плана вече е сложен на масата? Аз лично бих искал да видя този план като един жив документ, който да се надгражда и променя съобразно на няколко неща. Разбира се, политическата воля от парламента, защото там реално се реализира това, което може да се случи в държавен бюджет, това, което може да се случи от едно правителство, т.е. парламентаризма в нашата страна продължава да има определящата роля за това какво може да се случи. Националният антираков план фокусира внимание върху един проблем, който е съществен проблем. Той расте много по-бързо, отколкото икономиката, на която и да е европейска държава. Европейската икономика расте с около 2-2,5%, примерно за българската и горе-долу толкова, тези година и следващата. А пък онкологичните заболявания нарастат с 25-26% на годишна база. Тоест, това е една област, която е разходоемка и същевременно расте по-бързо, отколкото икономиката. Тоест, гарантиран е проблем, ако не направим план за справянето с този проблем. И затова е толкова важно да имаме този план. Започването от това правителство е абсолютно похвално. Той ще продължи във всяко едно следващо правителство. Мога да ви гарантирам едно нещо, което и да е правителството, от която и да е боя да е. То ще продължи да разработва и да надгражда и да доразвива този национален антираков план, защото това е медицински проблем, който става обществен проблем, който обществен проблем трябва да се решава с средствата на политиката. Все пак откъде очакваме тези пари? Многократно се споменаваха големи суми заложени в европейските фондове и така нататък. Ще може ли това да бъде реализирано успешно и какви пари ще може българската държава да... Едно от важните неща за финансирането. Финансирането е малко като кръвта за един орган. Той изисква устойчивост. Тази политическа нестабилност, която имаме, е едно от големите противопоказания на това да може да реализираме голяма част от нещата. Защото когато през 6-8 месеца сменяме всичко и разбъркваме системата отново и отново, и ние самите, и нашите контрагенти и партньори отвън не могат да видят устойчивите тенденции, които са важни за нашата държава. От тази гледна точка необходима е политическа стабилност, за да може да се реализират част от тези проблеми, тези промени. Със сигурност, независимо от това какви външни източници имаме, единственото нещо, на което наистина може да разчитаме, са нашите вътрешни ресурси, защото те са наши и ние може да прецениме в рамките на държавния бюджет какъв процент да отиде за здравеопазване, от този бюджет какъв да отиде за онкология. Тоест, този въпрос винаги ще бъде там, тези пари винаги ще бъдат част от националния бюджет. Всичко допълнително по линия на европейски проекти, по линия на европейски програми, по линия на плана за възстановяване и устойчивост, ще бъдат добавка към това, което имаме. Понякога добавката може да излезе повече от това, което може да си позволиме вътрешно, но при всички положения устойчивото, трайното, това, което ще ни дефинира като нация, е отношението, изразено през държавния бюджет за здравеопазването и за отделните негови части, включително и онкологията. Индикативно това, което гледаме в цивилизованата част на Европа, това е около 11% от брутния вътрешен продукт. В България той е много по-нисък. Има обективни причини това да е така, но ние трябва да се стремиме към тези нива, които дават една устойчивост и една стандартизация в рамките на Европа. Защото при ниските проценти ние започваме да се чудиме дали трябва да вършим една дейност или друга дейност, когато и двете трябва да бъдат свършени. От тази гледна точка липсата на ресурс изменя, изкривява практиката на медицината. Когато нещо трябва да се случи, то трябва да се случи и ако държавата не се грижи за него, гражданите започват да се грижат за него. Но трябва да имаме политика, държавна политика с адекватно финансиране. И това пак казвам индикативно 11%, въпреки че с всичките условности на това, че нашите 11% са много по-малко пари от европейските 11%. И освен всичко друго, нашето здравеопазване дълги години е работило в дефицит. А когато нещо работи в дефицит, винаги трябва да се даде малко повече, за да може да запълни дефицит и оттам нататък да градиме систематично. От всички дейности, които бяха коментирани и които са заложени в плана, кои са трите най-приоритетни, с които би трябвало да стартира една реализация на плана? Превантивните и профилактичните мерки, те са най-ниски като цена, но с най-голям икономически ефект като последици.
Да, важно е да имаме къде и как и с какво да лекуваме хората, които са с онкологични заболявания. Това е извън всякакво съмнение. Но ако ние не направим нещо така, че бройката на тези хора да намалее като източник, ако ние не спреме кранчето на ново разболяващи се от това заболяване, ние не може да издържим и като нация. Никоя нация в света не може да издържи. И затова това, което се прави в развитите икономики, инвестира се масивно в превенция и профилактика. Например, това, което за последните 10 години е постигнато в щатите, е намаляване или отрицателен ръст на онкологичните заболявания с 27%, докато Европа расте с 24%, България вероятно е или 24% или още по-висок. Това, което планират американците за следващите 10 години, дори 20 до 2050 година, е 50% надолу на онкологичните заболявания, защото ние знаем, че не по-малко от 40 до 50% от онкологичните заболявания са предотвратими. Много се говори за новите онкологични центрове. Те по какво ще се отличават от сега съществуващите комплексни онкологични центрове? Според плана и според визия, която аз поделям по стандартизацията, ще се правят нещата по ясни, изброени, стандартни оперативни процедури. Например, аз винаги използвам примера за авиацията. Не знам дали помните, преди около 3 или 4 години, един млад немски пилот блъсна един самолет в една планина, след като главният пилот беше излезъл от кабината да отиде до тоалетната. Една седмица след това промениха стандартните оперативни процедури, така че да не може да остава сам пилот вътре, в резултат на което това вече става невъзможност не само за въпросната авиолиния, която се случи това, а за която и да е авиолиния по света. Стандартизацията с ясни разписани критерии за това какво е минимума на качеството, което трябва да поддържаме, е ключовата разлика, защото в момента ние имаме различни структури, различни болници, някои са супер добри, някои са супер от другата страна. И затова ми се ще да имаме стандартизация, да знаем, че имаме екзистенц минимума на стандартно лечение, такова каквото ни гарантира ефективно изразходване на парите, защото ако ние изразходваме пари за нещо, което не дава нужното качество, ние си харчиме парите ненужно. Ние трябва да плащаме за качество, а не за количество. Тоест не е въпроса колко са лекувани, а колко са излекувани или колко са лекувани качествено, така че да минават по най-късият път между точката на диагнозата и точката на излекуването. Винаги съм бил много силен привърженик на това да правиме медицина базирана на данните и затова толкова при сърце приех, ако щете, мисията или инициативата да се действам всячески за разработването на Националния раков регистър или Националната ракова база данни, където такива данни за всеки пациент, за всяко едно лечебно заведение ще бъдат вкарани, за да може да се види каква е успеваемостта на лечение на отделните диагнози в различните центрове. Тези, които са под нормата за България, къде им е проблема, какво може да се помогне. Тези, които са над нормата, как те да станат нормата за цялата държава. И така изпреварващите да дърпат всички останали в посоката, която е правилна. Това може да стане само на базата на данни, не на мнението на някой гуру. Нали? Това може да стане единствено на базата на данни. Така се прави по света, така може да направим и у нас. Това как си го представяте във времето? Кой реално може да се заеме с това? Ние вече започнахме с информационно обслужване да правиме първоначалните темплейти, дори инициирахме дискусия между хора, които могат да дарят такива, казват се темплейти или бланки, в които да се въвежда информацията електронно, от ASCO, от Американската асоциация за онкология, така че да имаме най-доброто, което е постигнато в държавата, която с най-голям процент намалява онкологичните заболявания. Тоест ние по същия начин търсиме кои са най-добрите в световен мащаб, за да използваме тези възможности у нас с наличната база данни. Националната здравна информационна система, знам, че много хора в момента получават киселини, като чуят NZIS. Причината обаче не е в самата NZIS. NZIS е една много сложна система, която освен централното, за което отговаря държавата, има и много частни софтуерни компании, които връзват лекаря или болницата или НЗОК с NZIS. Тази връзка понякога се къса и поради това се получават затруднения на нивото на работа на лекаря, което автоматично се транслира към националната система, която не е виновна в случая. Но така или иначе няма да търсиме вина, трябва да търсиме решения.
Едно от решенията е информацията да е максимално обрана, така че да не натоварва хората с многократно въвеждане и същевременно да е необходимият минимум, не по-малко, защото ако е по-малко от необходимият минимум, не може да взимаме адекватни решения. Така че този процес, имаме външните референти, от които може да вземем каква информация е необходима за отделните диагнози. Въпросът е да разработим тази система у нас и да я осигурим кадрово, защото въпреки, че има система, изкуственият интелект не може да замести естествената глупост понякога и ако нямаме хора, които да гледат какво се пише понякога, ще се получи пак същият вариант, че някой мъж е умрял от рак на яйчника или жена е умряла от простатен карцином. Така че, за да няма такива неща, трябва да има и хора, които да анализират тези данни, не само да бъдат събирани, а да бъдат анализирани, да бъдат взимани ефективни решения след.